Земен се намира в планински район на брега на река Струма. Старото му име е Белово. Името Земен е било дадено отначало само на железопътната гара, построена в неговото землище, а през 1925 година и село Белово е преименувано на град Земен. Предложителите на това наименование са имали предвид да се възроди и запази името на средновековния Землен град, който е съществувал недалеч от мястото на сегашният град Земен в прелома на река Струма. От 1974 година Земен е обявен за град и сега е териториално-административен център на Земенската община от Пернишка област. В дебрите на Земенския Балкан, покрай прелома на река Струма, фирма Вамит 2002 ООД, основана през 2002 година, построи мандра, намираща се в този красив и екологично чист район. Мандрата заема значителен за региона дял в производството на краве мляко и е начално място по качество на произвежданата продукция. Същата е изградена по проект, одобрена и финансирана по програма САПАРТ. В годишен размер добитото сурово мляко е в 152 000 литра.
Фирма Вамит разполага с 500 декара собствена земя. Върху този планински екологично чист район са изградени кравеферма за 70 броя крави. Те са от плода симентал, което само по себе си допринася за високото качество на добитото мляко. Мандрата е с капацитет 5000 литра на ден в кашкавал и кисело-млечни продукти, между които краве и овче кисело мляко, пастьоризирано краве мляко. За качеството на всеки един продукт се гарантира, като производственият цикъл се следи от самата суровина до производството на определеният млечен продукт. Още стриктно се спазват и изискванията на ДВСК и ХЕИ, базирайки се на тази даденост. Т.е. непрекъснато следене на един затворен процес и екологично чистия район, както и високото качество. Фирма Вамит е лидер по производство и продажби в Югозападна България.